Здравейте! Аз съм Кремена Илиева, а вие сте с предаването Актуално. Днес ще обърнем специално внимание на парашутизма. Това е един много интересен спорт и много интригуващо хоби. Намираме се на Ава летателен център, близо до Монтана. Тук за първи път тази година много хора ще скочат с парашут. А сега нека ги разпитаме за тяхното хоби. Бихте ли се представили? Да, казвам се Илияна Георгиева, на 31 години съм, родом съм от Сливен, парашутист съм вече от 2 години, като до настоящия момент имам около 55 скока. А как се запалихте с това хоби? Един мой приятел, който на времето 90-те години в бившите държавни аероклубове е скачал, ми спомена, че това беше преди около 2 години, че за първи път в България от толкова време, защото е бил спорта в рецесия, нали, поради смяна на строеве, други икономически, социални причини, е открита първата дроп зона в България и ми сподели, че ще дойде да скача и аз така дойдох за един скок, но чувството беше невероятно и реших да го продължа. И така, за първи път, когато дойдох тук на това чудесно изградено летище, имаше само тая сграда, не беше довършена и за 2 години всичко това е създадено, което е нещо много голямо лично за моите разбирания. Бихте ли описали чувството, като скачате от самолета, какво е? Чувството е много променливо в зависимост от етапа, до който е достигнал даден човек. Може би в началото, до около 20-я скок, страха, не може да се каже, че няма страх при изхода от самолета. В момента, който скочиш, има така уникална концентрация. Тук може би е важно да се отбележи, че нали, парашутизма е спорт, но има много дисциплини, които са различни. В България години наред са развивани доцелно кацане и спортна акробатика и сега тук младата генерация, която сме създали, искаме да пробваме в друга дисциплина, това са релативните скокове и така леко по леко се надявам да поставим основата и на тази дисциплина, за която България няма традиция да я развива. Тук гостите, които са в дроп зоната от Гърция, имат такъв отбор. Това са няколко, има различни формации, може двойка, четворка, шестица и по-големи формации. В случая става въпрос за четворка релатив. 4 човека скачат заедно от самолета, като всеки един от тях си има позиция и работа в формацията и се правят определен тип движения, които са установени в последователност, каквато се прецени. Броят се броя на захватите и общо взето този скок, преди да се отвори парашута, протича около 35 секунди, при което всички се разделят и се отварят самостоятелно, се приземяват. Реално правене на фигури при свободното падане. Колко е дълго свободното падане? Свободното падане е много относително, смисъл зависи от каква височина се скача и на колко се отваря парашута. Препоръчително да се отвори на около минимум 700 метра. При релативните и въобще при груповите скокове е препоръчително поне на 1500 метра да се отвори парашута. Имате ли нещо, което ви показва на каква височина сте? Има 2 уреда, които ползваме. Единият се казва висотомер. Той е на ръката и така се поглежда. Иначе има зумери и други устройства, които се настройват предварително и на определена височина издават звук, т.е. се монтира такава на каската на ухото и това е сигнал, че трябва да се отвори парашута. Но най-често и общо използваното е висотомер.
Първият ми скок, защото аз се обучавах по най-традиционната схема на скачане на въже, след което така леко по леко, нали, така че да стигна до ръчка и сама да се отварям парашута. Първият ми скок, когато сама трябваше, свободното падане е 5 секунди. За тези 5 секунди ми протекоха няколко безкрайно много, т.е. мисли от сорта: Боже, какво направих? Къде е земята? Къде съм аз? Обаче и през цялото това време боря 1001, 1002, 1003, 1004 и на 1005 го отворих, но така или иначе уникална е способността на човека да се концентрира в такива екстремни моменти. Какво бихте казали на хората, които никога не са летели с парашут? Бих им казала, ако някой му се иска, просто да опита, защото всеки успява. Аз от 2 години, нали, идвам доста често на дроп зоната. Абсолютно всички успяват и се справят блестящо. Не е толкова страшно. За много от любителите на силните усещания, днес е първият ден в годината, в който скачат. Това е причината да се съберат тук, за да открият сезона. По-запалените споделят, че вече са скачали въпреки студеното време. На мероприятието присъстваха не само парашутисти от България, но и от други страни. Съседите ни от Гърция и Турция бяха много доволни от условията, които предлага Ава летателен център. Те разказаха за България и за приятелите си с много топли чувства. My name is Lefteris Pachis. I came from Greece. I'm 34 years old. Виждам, че мястото тук е фантастично. България е фантастична. Как се чувстваш във въздуха? Във въздуха е прекрасно. Това е нещо, на което всеки трябва да се наслади. Само по този начин може да разберем какво е. Думите са прекалено бедни, за да го опишем като преживяване. Would you tell me where do you come from? Роден съм в Турция, но в момента идвам от Дубай, за да скачам тук. Специално да скачаш само за това? Да, само за да скачам с приятели. Знам за тази дроп зона, че е страхотно място. Има много приятелски настроени хора. Така че дойдох тук за няколко дни да поскачам. А какво е чувството, когато скачаш? Хората казват, че е адреналин, но за мен не е адреналин, а просто свобода. Свобода на полета, като съм там горе не мисля за нищо. Като терапия ми е. Трудно е да обясня. Клише е да го казвам, но и вие трябва да го преживеете. Трябва да опитате. Би ли казал, че летенето е твоето хоби? Да, хоби ми е, но съм също и наполовина професионалист. Летя с камера, оператор съм. Но това е моето хоби и обичам да го правя. Thank you very much. Bye.